Първото нещо, което трябва да направите, за да създадете електронно портфолио, е да се регистрирате в системата. Това е бързо и лесно. След като сте създали профил в системата, е време да добавите допълнителна информация за вас в страницата на профила. Попълнете възможно най-много полета, за да имате по-интересно портфолио, което дава по-пълна представа за уменията и способностите ви. Когато попълните необходимата информация, може да продължите със следващата стъпка, която е създаване на вашия първи изглед. Информацията в системата за електронно портфолио е разделена в полета, наречени артефакти. Сбор от няколко артефакта се нарича изглед. Вие имате много възможности за настройване на начина, по който се показва информацията в изгледа. Също така, може да създадете различни видове изгледи – за консултиране, за работодатели или за забавление. Копирането на съществуващ изглед също е много лесно. Системата разполага с предварително създадени изгледи за консултиране и за работодатели. Когато използвате тези изгледи и ги копирате в своя профил, информацията, която е нужна за съответния изглед, автоматично ще се прехвърли от профила ви на съответното място в изгледа. След като настроите своите изгледи, е време за малко забавление с играта For Your Future. За да влезете в играта, трябва да използвате потребителското си име и парола от системата за електронно портфолио. Когато изиграете играта, ще видите резултатите си, получени от отговорите, които сте дали. След като сте готови, може да прехвърлите резултатите от играта в портфолиото ви, като кликнете на бутона за прехвърляне. Следват още игри. Изиграйте мотивационния тест, за да разберете силните и слабите си страни. След като изиграете играта, отново може да прехвърлите резултатите в портфолиото ви. Когато сте готови с играта и теста, е време да поискате консултация. Това е лесно и бързо. Просто позволете на групата на консултантите да вижда вашия изглед за консултиране. Системата за електронно портфолио има и много от функциите на социална мрежа. Например, може да добавяте приятели, да създавате и да се присъединявате към групи.